И здравейте хора, аз съм Петю, днес с мен е брат ми. Здравейте! И днеска ще играем на Clash Royale. Ще отворим тук краунчеста и кланчеста, който ще го съберем. Имам да ви кажа много новости. Вече имам принцеса, Спарки и Инферно Драгон. Не съм заснел клипове. Инферно Драгонът ми се падна от Silver Chest, принцесата от Crown Chest, а Спаркито от Magical Chest на новия челендж Retro Royale. И да, виждате, остават ни 19 коронки до Clan Chest-а. Ще поиграем няколко битки, надявам се, че ще спечелим. И да, нека да отворим този Silver Chest. Джимнах го, защото да има място за нов чест слот. И сега ще видим какъв чест ще се падне след играта. Ако ни падаме, като с този Спарки дек, който се пробвах да направя. Не, че направя един друг, дето и с него спечелим няколко игри. Сега ще го изчакам той да пуска. Добре, принц. Източима хора. Добре, ще ми вземе което, но сега ще ми пуснем Спарките и да видим какво ще направим. Надявайки се. И да. Нямаше ми го запа и сгреших много в този случай. Май трябва да се сложи един лексик. Циркулятор да помпа за Giant Gate. Много неща да помпа. Сега има зап. Супер маза, който до него в действие за електрик. Значи се мрази на диет. Добре хора, днес малко съм изгубил форма. Не се чудете нещо след. Защо съм тук скрив, бе? Гейса! Такъв демидж много може да ме напъра. Или така не. Даже един път не може. Има обаче не интересува. Ще пушка здраво. Няма да ми става това. Хора загубени сме. И не Спаркито да убие този мазен принц. Скам. Сега знам, че не бих скелетон тук и съм приготвил запад. Няма да ми убива скъпоценното Спарки. Това е по-скъпо от тебе. Аре! Баум, мъртвако! Аре, още не скаш. О, бате кошо. Иди им го причиня, козъм го направя. Добре, хора, значи ще пробвам пак да направя този здрав пуш преди малко. И видяхте какво става. Взехме му кулата, ама той пича може да играе. Не, да. Значи в овертайма ще ми пусне голем на първи номер. Добре, майфа. Добре. Така ще играем. Сега ще пробвам да направя Спарки. Не, принцип. Добре още. Чай, къде ми отира Спаркито? Умря ли? Гале! Дай разно. Не.
Не, мамка ти стара невидима. Те моите изобщо играят ли тук? Или аз сам деца? О, добре играят. Колко ронки трябва още? 11. Дай ще загадам честа. Знам, че ми е готов клан честа. Аз нали го събирам за клан честа, да. То 10 ли? Само игра с такива 10 ли. Не знам хакери ли са пушат. Миналия беше 9. Трети. Сега ако ми пусне лайки. Добре, електроза. Сад фейсници. Не бе, тъп балон, бе. Няма да ми бъде спуйка, разбрал ме, бе. Няма да ми бъде спуйка, че като дойде с Самарка. Сега ще направя Спарки Джайн. Отново. Брат ми, който е до мен, направи един хубав дек, в който така наречен бил и така наречен падам, като девето има електризър, Христос съм закон. Поправте моите, бе! Да им се не види и тапанарите мръсни. Те какво се внимава? Аз като да се на мен всеки не внимава. Не, брат, това те ге колко време събират толкова често и бавим по-бързо ще го събере, ако може. Саливам! Какво се не брат? Добре, знам, че няма електризър. Да, ще ме вземат на 3. Пет, колко става? 3. 3 коронки, хора. Добре, няма да бъде. Просто декът не ми е силен. Сега да видят някой дали играе да го спектейт. Много хора играят, че спектейтна. Да кажем и то спектейтна. И Вака Про. Ще се каши. Не знам за къде ще е. Мога хора да кача брат ми се едно, защото той в момента е 6. И като дойде клан батъл, защото знаете, че той ще дойде след време, нимпика. И да, ще направим тим батъл, да видим дали можем да играем. И готов е клан често, нали? Двечки, само двечки. След малко ще отворим. Още те също са. Двечката. Да. И какво направи?
Ето, в момента са 7 човека. А като събираме кланчета, те са към 2-3 човека. Аз сега ще видя колко купи съм изфармил. 31, па трябва 35 до кик. Ще да ма кикнат, ама аз ще отворя кланчеста. Нали? Ако ма кикнат, ще напълзвам. Не, как ще ги? Аре бе, съберете го толкова кланчест. Брат, виж как другите играят, да видиш как минават нещата, че не може просто и така да се появи кланчеста. Те изобщо някой играят ли? Да бе, играят двама. Да, брат, виж как е. Ето този дек направи брат ми. Ето. Силен, защото Спарк и Fire Spirit са добре. Това тук се правя експерименти с... Да, този дек. Това ми е асъл главно. Още едничко! Едничко, бе! Брат, има нещо само. Ко? Ти няма нищо да ти се прави. Знам. Дано може да ми се падне. Много искам да ми се падне майнер. Ще направя майнер дек. Ама не брат, ето, готово 10 клан чест, така, 2 епика и 27 рейър карти. Нека започваме с краун чест и клан чест после. Няма бързо. Леко бе! 3 джема. 2 мускетира. Ще има епик, не? Няма епик. Ама малко съм садна, да ти кажа аз. И време е за клан честа, дами и господа. 2 епик карти и 27 рейърс. Моля се, искам за друга легендар. 1620 голд. 14 спир годин. 55 фарспирта. 65 кенона. 105 бомбара. 27 валкири. Няма да има. Ломбърджак! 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 Ломбърджак, хора! Ломбърджак! Не мога да повярвам! Ломбърджак! Скриншот си го! Хора, Ломбърджак! Yes, първата ми легендарка! От кланчест! Хора, вчера ми се падна! Просто какъв е този лък? Какъв е този лък, дами и господа? Аре, запомня да скриншот на час. Ломбърджак, хора! Рейс беловата магийка! Моля ви се, дайте по един лайк на този клип. Чакай съм! Да напиша! Как се пише? Надявам се да ви е харесал, ако е така, дайте един